тъпани кайди, хип-хопа иде от родопа айди. Дай му не го мъчи, че лудо младо си, младежа има кеш, не ходи пеш. Ай, дай му не го мъчи, че стана призори, пусти танци, раства, атака. Аз съм Христина Драгоева от 11 клас и това е моето училище. Професионална гимназия по туризъм и хранителни технологии Никола Димов, град Пирдоп. Моят град е малък, но училището ни е голямо, богато с традиции, знание и безценен опит. Днес аз ще ви покажа нашия училищен свят. Да си добър готвач, сервитьор или барман не е лека задача. Необходими са много и различни качества. Вижте сами. Мацкайте си папа бармените заради атракциите. Барменството е измислено през 1835 година. Това е като вика някой да ти харесва работата. Харесва ли ти работа, всичко тази много динамична сфера, свързана с нови запознанства. Като правиш атракции, хората им харесва, искат от това, искат от това, теб те харесват, седат, гледате на бара. Много хубаво е така да можеш атракции да правиш. Най-хубаво е, ако да спазваш точните съставки и вече да твориш, да ти харесва какво правиш, как да го смесваш, по колко количество и това е най-хубавото нещо. Да се получи напитка, не да фанеш да се напиеш от нея, а просто като пиеш да ти донася наслада. Има хляб много в тази професия. За тази специалност разбрах от мои приятели и обожавам да се занимавам с нея. Това е моето училище, защото тук намерих своето място. Сама се насочих към това училище. Любовта ми към готвенето ме подтикна да се запиша тук. Моето училище ми харесва, защото ми даде възможности да участвам в много кулинарни състезания, в които съм се доказала и съм представила училището ми в България. За в бъдеще искам да усъвършенствам уменията си и от мен да стане главен готвач. Баба ми е била готвачка, баща ми е най-добрият готвач за района и аз смятам да го надмина. Мечтата ми е да имам собствен ресторант. В момента работя в ресторант в Пирдоп. Реализирам се по специалността. Смятам, че тази професия има много голямо бъдеще, което може да ми даде. Тук е много хубаво да се учи, приятна, харизматична обстановка. Учителите са разбрани, учат ни на много неща. Чувствам това училище като мой дом. Имам много приятели. И всички сме като едно голямо семейство. Обича, фия, обича, фия, мия, ла савия мен. Обича, фия, обича, кутия с вино пия. Специалистите по кетъринг се подготвят за предстоящия коктейл. Както виждам, те упражняват уменията си за артистично подреждане на залата. От тях самите ще научим какво трябва да осигури една кетърингова фирма за качествено обслужване на официално парти. Участвала съм много пъти в коктейли, организирани от училището. На тях прилагам на практика това, което изучавам на теория. Едно кетеринго събитие започва няколко дни преди датата. След като са договорени всички условия с клиента, се закупуват необходимите хранителни продукти и напитки, следва самото им приготвяне и
по време на коктейла ние се стремим да осигурим удобство на клиента. Това училище наистина ми дава добра подготовка, за след това да се реализирам и надявам се наистина да работя в кетеринг фирма. Специално с кетеринг. Минали месец ходих в Сопот на състезание за най-добър млад готвач и спечелих първо място. Там като отивахме искаха да правим два вида хапки, студени и топли хапки. Има тръпка в готвенето, готина. В Сопот се държах, притеснявах се, първото състезание ми, много бях притеснен, но се справих. Всичко добре, украси бях направил, всичко както си беше. Работното место беше почистено постоянно, всичко и времето спазвах. Просто супер. След 10 години се виждам аз като главен готвач на някой ресторант, например. Може да не е мой, важно е да съм главен готвач някъде. Училищен театър Балканска трева. Това е нашият театър. Работата в него е удоволствие както за нас, учениците, така и за нашите зрители, които винаги са готови да ни аплодират и гледат с интерес. Нека ви го представя. Спи спокойно. И когато ме кашли, той бълнува. И все стара планина и байраци види. Жизненият огън напуска тялото му. Само идеалът поддържа живота и изморените му гърди. И тура блясък в погледа му. Кои бяха тук? Кои бяха тук? Момчетата отидоха в Владиков. Там има събрание. Как си? Бръчков, аз отивам. Отиваш. Няма никъде да отиваш. Всички ще отидем в България. И то скоро. С воля Божия. Стегни се. Току-що представихме отказ от пиесата Хъшовете. Аз участвах като странчета. Моята роля е Бръчков. Той се бори за свобода за България, но той е на чуждо място. И моята роля е да помагам на странчета в труден момент. Театърът за мен е предизвикателство, на мен много ми харесва да участвам. Много обичам да съм актьор и не само Хъшове съм играл. Театърът за мен е нещо много хубаво. Всяка година ми се да участвам. Правилно ти каза. Пътник съм. Чувствам. Де ти ще ми приказваш? Благодаря ти, юначе, че се намери тук. Трудно се умира на чужда земя. България още не е свободна. Често си казваме, че този, който работи, сам си вади хляба. При нас хлябът излиза изпод майсторските ръце на майстори-хлебари. Моята специалност е хлебар-сладкар. Това училище научих от приятели, които ми го препоръчаха, че мога да се реализирам тук, мога да имам бъдеще след това. Така и стана. Училището ми предложи добро образование, добра квалификация. Когато преди 3 години се записах в професионална гимназия по туризъм и хранителни технологии Никола Димов, не предполагах, че ще имам възможност да участвам в културен обмен в Германия. При нашата визита в Германия организирахме вечер на българската култура и предложихме наши български традиционни ястия. Германците харесаха много и шопската салата, българското кисело мляко. Вдъхновяваме в моята професия, че може да се прави нещо различно, трябва да имаш фантазия, да вкарваш душата си в това, което правиш, така да го поднесеш на хората, че като го видят, да им останат очите в него. Трябва да е нещо изящно, нещо хубаво. Тук срещнах много приятели, с които поддържаме връзка и ще продължаваме да поддържаме връзка, ще работим заедно. Това е. То не може без приятелство, трябва да има такава атмосфера. Всичко трябва да е приятно и работата върви така. Аз избрах да уча в професионална гимназия по туризъм и хранителни технологии, град Пирдоп, и вече знам, че съм направила правилния избор. Що не взема тая мома да закича
промени в космоса. Чеках да те взема на морето цело лето. Пише в календара си, че вече е заето. Знаеш, че обичам оне вид туризъм.